По време на процедурата ние правихме спонтанен опит вкъщи с мъжа ми и по едно и също време са се хванали и инвитро бебето, и естественото бебе. Здравейте на всички! Казвам се Таня Вукадинова и искам да ви разкажа нашата история. Може да се каже и чудо. Благодарение на доктор Мелиха Игун ние имаме близнаци. Как стана всичко? Отидохме в Турция след много опити в България, неуспешни. Като се свързвахме с доктора, той направи процедурата и след което ни беше останало само едно ембрионче. Върнахме го и по време на цялата процедура решихме да го направим на замразен трансфер. И така минаха 2 месеца, отидохме отново в Истанбул да върнем ембриончето и последствие вече имаме близнаци на година и 3 месеца. А как станаха близнаци? По време на процедурата ние правихме спонтанен опит вкъщи с мъжа ми и по едно и също време са се хванали и инвитро бебето, и естественото бебе, което и самият доктор каза, че е чудо и Господ ни е благословил да имаме 2 дечица. Благодарение на него, в интерес на истината, се случиха и 2 бебета, защото ние имахме може би 3 години опити вкъщи сами, след това около година и половина опити в България и това нещо не се случваше, но след процедурата в Турция нещата са се случили от само себе си естествено и с инвитрото. Това е от мен. Искам да ви пожелая успех на всички, които сте по този път. Доктор е невероятен, страхотен, много сърцат, отговаря на всички въпроси, има директен контакт с пациента, не е да се лутате и да се чуете какво се случва. Съм му страшно благодарна и с 2 ръце подкрепям да отидете при него. Благодаря.